frumoasă, ci strașă de o pustire. Ceva vârtnii nu stigă, bă, să ciun ciubecă de adiuta. Ia, eu și pe drâng îl duce îi poznaști, că tu coane trăcea. Не да ѝ достигнеш, ама не да се му моја звонец, от така сигур и некој друг би друг дънка. Па и пастинова нема да се му каже која, да би ми пръчо бега, че отеча нам. Тоа е сигур, от долна рамана, от номанските са сигур тия пусти. Ци! Мене, аз тия са селенските, аз от асфалта, но ние пущаме ли море, като Я си кажу, казу, на тебе, пощо мало. Тупа на мора, и нашу. Тупа на дом. И той е пръщ, тук не мамаш някога да го пускаш. Оди ме убира. Ама я сте сам винага, Мари, Мари. Нека се не прекали на къща, да, Мари. Кога мая са тия пусти, и на всяка тръмне тоя звонец, аз не мога да остигне. Не, он е на сеща от пусти. Пръч, насрами не са някакви, това не знам как тя да каже, това е пусти пръч вече. Ама. Ти сам, къде ти пасеш? Къде ли че и паса? Че и паса на папа в корията, край корията и нивата, опустяма я. Ама слушай! А? Внимавай! Че и пасеш на папа в корията, ама внимавай на тези барвата и нека и на жена, бая са драк. Викаш, ладно, не е озрат, ти в път нищо не ме баси. Той при, не знам, ама са иси. Ма не, па и не уйде да лъпеш. Аз ти се отварам на кай. Кай кметовата зеле ти ни пуща. Мари, кмето още път на 21. Кметва е философия на конкуренция и яма да не яде. Ама иди ти по-под днеска, Мари, по-минче. Ядо, я па спа се зърна, пуст да остане, Мари. Просто мога да се изпре да ми стоя, бе. Абе, бъде тая лукър на мясък, на гряз, на плятка носеха. Пусти ветър на издеха. На вратохи и на място си по плята малко са. Ай, да пусти, това таксирата, бе. Тие къси довици останаваме, сесмен. Сега сме се ние пастивки, ме, тия наши сме, я. Ти яде ли, Мари? Мари, ако лахта му това малко залегна, ама пак те гледат тия пусти. Аз гледам, а ти сме да заапнем малко. Ами, аз дит не съм гладна, я водичка си пия, ама, а тър да ти направя така наляво, Мари. Ама, аз много не съм взимадан, за кой знаеш, що? Оте, лепо човек, що да взема? Малко така, колко един мой, от къдара, тър да му направя, аз не съм гладна.